Здравейте хора, в днешното видео ще играме тази игра. Както виждате, ето тук. Аз не знам колко. Ще пробвам да видя дали ми стигат парите за следващата зона, но не ми стигат. И хора са тези, които не знаят как се игра, не знаят какво се прави в тази игра. Тук работиш като човек в кино и си купуваш апгрейди и филми. Тук апгрейдвам нещо. Чакайте ма. Хора, трябва да ми 50, не знам с колко. Имам нещо. Имам нещо при седалки. Айде, тук съм. Ох. Стигат ли ми? Не. Не ми стигат паричките. Хората ще си купа... Хора ще гледам реклама, за да се апгрейдва нещо. Country Ball's state takeover? Let me tell you all about it. So here's what happened to me when I started playing. I got thrown into a completely random country with no starting bonuses at all. At first I was like, what do I do now? But then I decided to invest in a farm. And wow, that was such a great decision. I started earning way more money, so I began building the strongest army my country had ever seen. And once my army was ready, I sent them out to expand my territory. The results were incredible. My country grew bigger. I gained even more resources. And I used them to strengthen my army and develop my nation even further. Now my country is unstoppable. Nobody can defeat me. Want to experience this for yourself? Download Country Ball's State Takeover for free right now and let the fun begin. Опа, купана бе. Малко направих. Мисля, че го апгрейднах. Да, апгрейднах го. И тук и още апгрейдвам. Охо, тук има милионер. Ще взема кинти от милионер. Пак ли? Реклама на Тему. Имам ли следващата зона? Не. Хора, тук ще апгрейдна още нещо. Искам да апгрейдна нещо да пробвам. Апгрейдвам тус.
Еми хора, мисля, че вече това ще е първи епизод. Не първи епизод, не знам кой епизод. Но е време да приключим видеото. Хора, лайквайте видеята и се абонирайте за канала. А от мен, чао!